Здравейте, приятели, и добре дошли в следващия епизод на MMA и BJJ с Любомир Геджев. Днес ще поговоря за няколко неща, които могат значително да подобрят тренировките ви по бразилско джиу-джитсу и да увеличат шансовете ви за успех на състезания. Не знам дали да наричам тези неща стъпки, точки, елементи, затова ги наричам неща на по-простичък език. Моля да не бъда съден много критично за липсата на разнообразие в речника ми. Знаете, че от дълги години не съм в родината и рядко ми се налага да говоря на български. Затова ще се опитам да се изказвам възможно най-добре, но не гарантирам как ще се получи. Както и да е, по-важното е това, което ще предам като информация. Както казах, днес ще се спра на няколко точки или неща, които аз лично съм стигнал до тези изводи, че ако следвате тези простички правила, постоянно ще имате значително предимство пред хора, които не ги следват, и винаги ще бъдете в топ бойна форма. Така че останете с мен и вижте какво съм ви подготвил. Първото нещо, върху което ще се спра днес, това е загрявката като задължителна част от всяка една физическа активност, но по-специално два елемента, които биват често игнорирани или тотално забравени, специално в сферата на бразилското джиу-джитсу. Първият елемент, приятели, това е бягането. Независимо, че тренирате в затворено пространство, вие сте длъжни да отделите 3 до 5 минути за това упражнение. Не само защото то е едно от най-комплексните, които поставят тялото в правилното състояние за предстоящия стрес, но това, че включва всички части на тялото и това, че краката ви се движат, ще ви поддържа винаги в едно състояние на мобилност, което много помага в борбата в стойка. Въпреки факта, че повечето двубой по бразилско джиу-джитсу са на земята, играта в стойка е много важна, особено за тези от вас, които възнамеряват да се състезават и на друг вид бойни дисциплини и не са профилирани изцяло към BJJ. Затова не забравяйте да отделяте поне 5 минути за бягане, като в самото бягане може да включите и редица упражнения с повдигане на колената, предни кълба, задни кълба по време на бягане, смяна на посока. Това винаги ще ви поддържа в една изключително добра цялостна бойна форма, особено заради използването на краката в това упражнение. Вторият елемент, върху който искам да се спра, това е използването на игри като задължителна част от вашата подготовка преди класа или като част от загрявката. Игрите може да заимствате от други спортове, като борба, бокс, джудо, и да адаптирате по начин, който да пасва на вашия вкус или на нивото на учениците. Значението на игрите е не само, че помагат на тялото по-лесно да влезе в кондиция, но те развиват и тактическото мислене по един много забавен и неусетен начин. Игрите също така ви вкарват в една ситуация, в която трябва да използвате бърза мисъл, скорост, рефлекси, и неусетно, ако ги прилагате във всяка една загрявка, те ще поддържат едно минимално ниво на обща бойна подготовка, което определено ще даде резултат в вашите тренировки. Не забравяйте, че ако вашите загрявки са лимитирани от гледна точка на броя упражнения, които използвате в тях, тялото ви влиза в зона на комфорт. А когато влезете в зона на комфорт, вие не сте подготвени за стресови ситуации. Затова, както при общо физическата подготовка, така и при техническата и тактическа подготовка, е важно тялото да бъде подлагано на стрес с различен набор от упражнения, за да може винаги да се поддържате на нивото, на което ви е нужно. Второто нещо, върху което ще се спра, това е тренирайте без кимона поне веднъж в седмицата. Независимо дали вие сте се профилирали изцяло в бразилско джиу-джитсу,
Ако вие постоянно използвате кимоно по време на тренировка и на спаринг, то вие ще станете зависим от това да хващате ръкав, ревер или панталон. По този начин вие няма да добиете умения в използването на ключови части на тялото, които помагат за контрола на движение на противника, като китка, лакът, колена, таз. Така че е много важно да практикувате без кимоно, независимо дали планирате да се състезавате без използването на кимона или не. Трето нещо, върху което ще се спра, това е да тренирате с разнообразни партньори. И тук нямам предвид други хора, които практикуват бразилско джиу-джитсу. Моят съвет е, посещавайте зали по борба, джудо и самбо, борете се с момчета, които практикуват тези спортове и се борете по техните правила. По този начин, вие неусетно ще добавяте техники в арсенала си, които може да адаптирате и да използвате по начин, който е удобен на вас във вашия стил. Не забравяйте, че борците в тези спортове притежават добри умения в борбата в стойка, експлозивна сила и баланс. И ако вие сте в състояние да прилагате техники от бразилско джиу-джитсу върху тях, то вие сериозно ще подобрите общите си бойни умения. Четвърто нещо, върху което ще се спра днес, това е борбата в стойка. За да се чувстваме комфортно изправени срещу противник или партньор по време на спаринг и да имаме самочувствието, че може да се борим за тейкдауни, ние трябва да имаме добър баланс, правилни движения с краката, умението да сменяме нивата и, разбира се, да умеем да падаме безопасно. Често пъти обаче трениращите бразилско джиу-джитсу забравя да изпълняват упражнения, без които изграждането на основа в борбата в стойка е невъзможно. Затова не забравяйте да отделяте време в усъвършенстване на основните движения, необходими за добрата борба в стойка. Те ще ви помогнат да развиете добър баланс, координация, скорост и рефлекс. Всички тези качества ще направят джиу-джитсуто ви по-опасно. Петото нещо, на което ще се спра днес, това е експлозивната сила. Силно ви съветвам да не разчитате само на тренировките по бразилско джиу-джитсу, за да изградите нужните ви физически качества. Тъй като в по-голямата си степен натоварванията в този спорт са изометрични, това оказва директно влияние върху това какъв вид мускулатура натоварвате и какви възможности придобивате. Почти всеки спорт силовата издръжливост е от огромно значение и по-специално в бойните спортове. Затова сме длъжни да наблегнем и на тренировки, които да разчупят мускулите ни от изометрията и да ги натоварят с друг вид упражнения. Такива упражнения може да заимстваме от системите на борци, джудисти, самбисти, штангисти и, разбира се, и от модерният кросфит. Въпреки че на него ще посветя отделен епизод, защото трябва да сме наясно с някои ключови детайли, когато тренираме кросфит. И шестото нещо, на което ще се спра днес, това е анализ на вашата игра и промени в стила. За да успяваме да се развиваме постоянно, всеки от нас е длъжен да анализира играта си. И нямам предвид само след състезания, а след всеки тренировъчен ден, след всеки един спаринг. Вие сте длъжен да направите критичен анализ на играта си и да не попадате в капана на самодоволството. Независимо колко добре си мислите, че сте се представили на спаринга, това няма да ви помогне да осъзнаете грешките си и да надградите качествата и уменията, които са ви необходими. Затова винаги опитвайте да си спомните грешките, които сте допуснали по време на тренировките, и си поставете го за цел да ги поправите във възможно най-кратък период. И това е всичко от мен за днес, приятели. Надявам се да съм бил достатъчно ясен и точен и да не съм допускал прекалено много грешки в изказването си. Надявам се да ви видя скоро и както винаги, ако имате коментари, моля оставете ги. Ако имате въпроси или нещо, което бихте искали аз да разискам, просто пишете, знаете къде съм. И до скоро виждане. Благодаря.